е ежегоден национален фолклорен фестивал, организиран от Народно читалище Светлина 1894 година, град Априлци. Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Национален фонд култура по програма Фестивали 2024 година, модул Съществуващи фестивали. Първото издание е през 2001 година по проект, спечелен в общинска програма Форум и финансиран от Швейцарска агенция за развитие и сътрудничество. Фестивалът Искри от миналото съхранява, популяризира и развива народното песенно и танцовално творчество на България. Насърчава приемствеността на младото поколение към активно общуване с изкуството и фолклора и стимулира интереса на поколенията към българското народно творчество. Способства за обмен на културни ценности и народни традиции. Той е с конкурсен характер и се оценява от компетентно жури. Фестивалът Искри от миналото допринася за развитието на местния бизнес и насърчава културния туризъм в община Априлци и региона. В фестивала, който се провежда вече повече от 20 години, участие вземат фолклорни състави от различни райони на България. Областите Варна, Силистра, Ловеч, Пловдив, Плевен, Велико Търново, Русе, Шумен, Габрово. От различни по големина и географско разположение населени места – Тетевен, Стражица, Сухиндол, Ветрино, Калипетрово, Левка, Кочмар, Козловец, Козаревец, Овча могила, Обединение, Ягнило, Радиовене, Лесидрен и други. През 2013 година в фестивала взимат участие и 7 групи от чужбина. Фестивалът е с продължителност 2 дни. Провежда се на открита сцена в центъра на град Априлци. Бъдете наши гости на тазгодишното издание на фестивала Искри от миналото, който ще се проведе на 26 и 27 юли 2025 година. Ще ви очакваме в сърцето на Стара планина, на площада в красивия град Априлци, където ще се състезават певчески групи и танцови състави от цялата страна. Заявете вашето участие сега и станете част от това прекрасно събитие.